И здравейте, хора! Днес ще играем CS. И това е първото видео в моя канал. Ще играем CS, както може да видите по заглавието или по тъмбнейла. Ще играем CT, именно контртерористи. И ще си вземем един дигъл с малко патрони. Сега ще видим дали ще ги убиваме. Дали ще ни вързеш, защото аз по принцип съм много слаб на CS. Така. Пишете в коментарите какви игри да играя. Може да играем онлайн, да се забавляваме, когато пусна бъдещ стрим. Извинявам се за лага или quality-то. В бъдеще време ще се промени. Ама аз тук съм се набу... Убих го! Actually го убих. Браво на мен, ще да кажа. Да, ще трябва да вземем... Мисля да убия мой, защото трябва все пак да взема нещо. Дай се заглушител. Извинявам се, ако няма звук от играта. Ще го фиксна това. Умри, бе! Да ми даде някаква темка ли е? Какво е? Не. Нямам патрони. Аре, бе! Ще бягаш! Добре, let's go! Никога не съм се радвал толкова много, че ще убия някой от моя отбор. Но ето ни. И то дори не си дропна. Окей, този раунд го загубихме със сигурност. Защото хем нямам патрони, хем съм с нощта. Да, нямаше как. Между другото ви се готви изненада на 10 сабскрайбъра. Ще направим един колаб, с кой няма да ви кажа за сега. Вие ще разберете. Ама то имаме, то ако не е, то Shiba Name, който имам аз. Значи, хора, много съм се хайпнал, че пускам сега първото ми видео и то е на CS. Много се радвам. Винаги съм си мечтал да съм ютубър. Колко хора? 1, 2. Добре. 3 даже. Имаме 1К пари. Ще си купим нещо. Тук вече не. Тук нещо ще си купим. Тук нещо ще си купим. Таргет? Добре. Найс. Райфъл. Добре, най-накрая му си взема някаква МК. Ще играем онлайн. И ще се забавляваме, хора, като пуснем някакво едно стримче. С един секретен човек. И
и ви гарантирам, че ще ви изкефи максимално. Те плантнаха. Да. Добре, тук ще си пусна фенера. Мога ли да? Не мога, окей, добре. Добре, аз дори не знам къде е Б, къде е А. Да, извинявам се за предварителния лак. Убих някой, окей. Те седят и кемпят и те ни биха. Те не ми дадоха да ръшна и да дефюзна общо взето. FPS-а може да бъде хард, но ще се фиксне това. Гаранция ви давам. Мале, това беше много гадно. Ето го бомбсайда. Ома, това беше наш. Това вече. Без коментар. Ако можех сега си пусна voice чата, ама те са ботки, така че не са истински хора. Трябва да се пуснем срещу истински хора. FPS, 40. Не е зле. Като си затвори вратата. Оф. Браво на нашите, че пак не направиха нищо. Но той и аз не правя нищо. И аз се умирам. Чай, какво? Добре, ще си вземем емката пак. Primary. Ще си вземем Deagle и Secondary Ammo. Даже ако Diffusal Kit, моля с Flashbang, перфектно. Чайте тук. Добре. Добре. За сега е clear. Nevermind, как ще е clear, бе? Бомбата я плантнаха. Даже знам къде е. Не, аз ще я дефюзна. Дефюзър. Моля те. Let's go! Let's go! Дефюзнах я. Найс. Ще си купя още една флашка, защото... What, има Riot Shield? Това не го знаех. Ама това малко не флашка. Това е наш. Окей, добре. Току-що инджернах мой тиммейт, нараних го. Добре. Чай, какво? Защото тук има толкова Защото тук има толкова терористи, бе. Защо? Мисля, че май ми видяхте юзърнейма, може да ме аднете, аз преаксептвам адове. Добре, този е с ножка и той защото тук всички са с ножки, бе. Ето що, добре. Добре, хора, този път мисля да си купя снайпер. Да. Primary, може би за втори път ги купувам. Secondary, Kevlar, HE Grenade
Flashbang. Ами и за сега е това. О, не. О, не. О, не. Добре. Найс. Дали си загубих патроните току-що? Я да е... Добре, това е наш. Не, ама те тук всички са ми се изредили. Еми добре. Аре още един път, па ако не стане, стане. О, тая карта има шахт. Тая карта има шахт. Това не го знаех. Плантнаха. Да, те сега ще ни бомбардират, нали? Да, то бомбата премигва и тук кемпът всичките терористи. Да, загубихме. Оф. Колко? Само един човек. Тук ни избиха. Тук си признавам. Загубихме. Да. Така хора, това мисля да е от клипа. Ако ви е харесало, оставете по един лайк. Пишете в коментарите дали искате да направя една поредица. И това е. Чао!